Здравейте, здравейте и добре дошли в днешният епизод, където ще играем The True Ingredients или правилните съставки. Една хорор игра, базирана на SpongeBob. Много от вас ми я препоръчаха и поради тази причина реших да я пробвам. Преди да сте питали откъде може да си изтеглите играта, играта струва 8 лева и се купува от един сайт, който ще оставя долу в описанието. А разбира се, вие ако желаете още подобни игри или някакви мобилни, тъй като тази първоначално я пробвах на iPad-а ми, но беше ужасна. И видях, че за компютър е доста по-добра. Също така, ако искате още подобни игри, не забравяйте да щупите лайк бутона. И разбира се, ако сте нови, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. А сега да видим този пич колко е страшен. Are you ready, kids? Aye, aye, Captain! I can't hear you! Aye, aye, Captain! Той се повърка. Майко мила, господин Звезда нещо беше изкукуригал. Не, отиваме да ядем. О, здравей, рибке! Той не е нормален. Здравей, рибке! Така, нека разгледаме. За сега изглежда всичко много готино, няма нищо общо с това, което играх на iPad-а. Да си направим поръчка, добре, правим си поръчка. Той има само едно и също нещо. Добре, трябва да си седна и ще ми кажат като е готово. Добре, шефе, чакаме. Пич! То ме притеснява. Нека станем. Дали е готово? Така, почти са готови. Оу. Дай ми малко повече време. Лошо. Аха. И никога не отивай в стаята в края на коридора. Добре. Та риба да не умря, бе. О, боже мой. Май да. Здравей. Заспавай върху кетчупа. Майко мила. Така. Не знам защо изпращат непознат човек в склада, ама добре. Ело боже, обстановката рязко спря да ми харесва. Как беше миличко и сладичко. Разбирам защо са изпратили мен. Влизаме, салям алейкум. Добре, това не ми хареса. Тук е заключено. И сега единствената стая сигурно ще бъде тази долу, в дъното, нали? Май за нея ми говореше. Така. Да видим. Ето бе. Имаме. Има и кроубар. Това ли трябваше да взема? Овай, тук има кетчуп или е кръв това? Нямам никаква представа. Връщам се и отивам да му го дам. Айде! Заповядай! Прокълнат склад. Интересно. Аз да отида в кухнята и да го сложа на грила. Ето тук до мене. Добре. Боже господи. Защо аз трябва да си правя яденето? Взимам хлебчето. А, дали е готово? След малко би трябвало да бъде готово. Аха, ето го, то дръмна. Така, слагаме хлебчето. И готово! Имаме бургер! Невероятно! Какво не е наред с тебе? Ето да сядам. Хапвам. Яденето от Майнкрафт, това ми хареса. Сериозно. Набавам и ногтите. Такъв вкус имало. Много хубаво. Здравей. Моля. 78,99. Ти си побъркан. 88,99. Аз мисля, че си тръгвам. Оу, този май сега ще си ядоса, че нямам толкова пари. Имам толкова вкъщи и мога да отида и да си ги взема сега и да се върна. Това няма да свърши добре.
това не свърши добре! Боже господи! Дали няма да си направят сега човешки бургер от мен? О! Краставичке, здравей! Заключен си гледам. Опитал се да открадне формулата. Аха! Това беше оня малкия. И ме пита как аз съм дошъл тука. И дали аз съм се опитал да я открадна. Ми не! Беше твърде скъпо и не съм имал просто пари, разбира се. Задните, да, господин Рак. И трябва да... И ще се опитам да му помогна. Ами... две топки, които не са ми полезни. Тук има кости от риби. И... трябва да намеря код. Звезда. Чакайте. Тук има звезда. Тук има риби. Още една звезда. Чакайте. Две звезди. Добре. Имаме напредък. Ама аз горе-долу си правя сметка как е първата. Трябва да преброя кутиите. Звездите и да. И топки има и така. А! Ето как се пише. С буквите отдолу. Две топки. Две звезди. Колко квадрата? 1, 2, 3, 4. 4 квадрата. И две риби. Не, 3 риби. Така. Бум! Моля? Ами ако трябва да преборя страните 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9. А. 10, 11, 12. Не става така. Ох, това без диска го натиснах. Ох! Аз съм идиот! Тук отдолу има най-вероятно още едно скрито. И така стават 5. Да, отключи се. Понякога по случайен начин успяваме да отключим някои неща. Това води до смърт. Искам ли да го отворя? Аха, трябва първо да спася зеленото приятелче, добре. За да умрем и двамата! Много добре бих казал аз. Тук има контейнер, който не ми дава да се скрия. За мой лош късмет. Опа! Така, кроубар. Сега с този кроубар. Тук е заключено. Ами насам. Тази врата е заключена, някакъв друг начин да открия. Ами дали не мога да отворя това тук горе? Ми не. Боже господи. И за какво ми е този кроубар? А! Бре! Сериозно. Мислих, че трябва ключ да намеря. Здравей! Благодаря ти, че ме спасяваш. Да намерим начин да се измъкнем, разбира се. Приятел, ама ти защо... думите ти светят червено, да не си ти скрит убиец. Айде! Сега път трябва да оставя това нещо обратно. Окей. Защо? Много шантава игра бих казал аз. Идвай. Чине, че ще изям кисела краставичко. Айде! Да бъде смърт! Но не и моята, надявам се. Това е стаята в дъното на коридора. Която ми казаха... да не отварям. Пиче, лара сам! Бах ти лудия маняк. Опа, сейф. Иса? Тук си прав лайката вече. Как е паролата, пич? Оооо! А! Изкара ми акъла, бе! Малък кренвирш такъв. Как е гадната парола? Някъде върху този контейнер, де е написана? Върху задника ти? И не. Не мога да мръдна! Бъгнах играта! Стига, де! Така, връщаме се чак на другия ден.
за да продължим играта. И да се опитаме да излезем от тук. Аре бе, красавец! Ела! Насам, краставичок! Дали отново ще ми бъгне? Предстои да видим. Така. Интерактвам. Добре. Този път не бъгна. И кръставичока изчезна. А. Той май не стига до там. Така. Ай, приятел. Сега трябва да намерим паролата. Може би насам. А дали ще се отворило? О, да, отвори се. Добре. Стига да е. Не бе, не ми се гледа. Боже. А. Той целият компютър дава грешки. Боже господи, добре. Ще го изгледам тогава. Много добре. Танци. Пет. Кво е това? Пет, нула парола! Парола! Пет, нула, осем! Айде последното! Пет, нула, осем, девет! Добре! Няма да умра сега, нали? Я да го изгледаме до край все пак. Това е. Еми добре. Айде да се махаме. Честно да ви кажа, притеснявам се да го отключа това нещо. Така. 5, 0, 8, 9. Бум! Водка! Дай я тази водка насам! А не, това е рецептата! Какво му стана на този бе? Саламу алейкум! Боже господи, SpongeBob е рецептна матка! Той нещо не ме гони бе! Май! На вас да бягам по-добре! Ехо! SpongeBob! Голеле майко! Добре, гони ме! Гони ме!
мен ще ме изядат! Това беше гадно. Това беше гадно. Дарох 8 лева, за да стана на ядене. Безобразие. Пълно безобразие. Хора, надявам се играта да ви е харесала. Ако е така, искате още подобни, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме видите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до скоро!